Здравейте! Днес е ден на траур в памет на загиналите пътници в автобуса, който така и не успя да се върне в Скопие. Ден на траур и в памет на загиналите в пожара в дома за възрастни хора в село Рояк. Здравей, България! Започва и в тази тиха сутрин. Работим заедно с продуцента Иван Христов, заедно с целия екип на предаването, с репортерите на Нова, да видим какво подготвихме днес.